Ако някой ви е казал, че пътя Велинград-Юндол е много красив, е бил абсолютно прав. Редуват се широколисни горички, са си голисни, тук там е скали, пеят птички, супер спокоен път. Направо е много яко. Ако същия това някой ви е казал, че с колело е лесно, е, той тук малко се е пошегувал с вас. Вчера деца виках средна скорост 23. Днеска ще е средна скорост 2,3. Здрасти, Врабчо. Ама това е. Колкото толкова. Въртиме. И така. О, чешмичка.